Здравейте. Аз съм една идея по-високия Ники Станове. От класа на професор Пламен Марков, разбира се. Ще чета текста на Красимира Иванова и Марин Костовски. Челният ми сблъсък с куклената режисура. За да разберете мащаба на сблъсъка ми с режисура за куклен театър в надвис и защо за това семейството ми се говори като ковида пасти да яде, ще трябва да започна отдалече. Майка ми и баща ми били видни сини интелектуалци и редовно си обменяли десни политически идеи и телесни течности, за да канализират енергията, която генерирали на митингите под възгласите «Кой не скача е червен!». От скок на скок в леглото съм се пръкнал аз. Още в утробата на майка ми ми четяла категоричния императив на Кант, което няма нищо общо с това, че почти успява да завърши философия. Всъщност, тя станала учител. По същото време изгрява писателската слава на мама и тя до днес ми подарява за всеки рожден ден сложена в златна рамка изрезка от вестник с нейна публикация. Статиите се повтаряха, но пожеланието винаги беше едно. Да станеш виден писател и най-вече да те дават по националната. Мама ме възпитаваше като преродения Айнщайн, Толстой и професор Бан в едно. Например, тя не ми казваше като всяка любяща бебето си майка: това е лъжица, лъжица, ам! А ми казваше: лъжица е прибор за хранене, състоящ се от дръжка, завършваща с малка плитка купичка. Използва се за поднасяне и консумация основно на течни или полутечни храни, като супа, сладолед или крем. Продължаваше с прича за лъжицата и завършваше с: а сега ти измисли история с лъжица, хамак и гайка. Затова израснах клющав. От навика и да ми сгашва във всякакви ситуации да ми чете, развих и запек и невъзможност да прави любов със себе си и непоносимост към текстове с по-сложно послание от клип в TikTok. За да ме спаси от нея, баща ми ме записа на уроци по литература, невролингвистика и парашутизъм, от които реален беше само последният. И когато му се оплаках, че съм видял мама да тича по хълма след парашута ми с книга в ръка, той ме записа на още няколко реални курса. Така се озовах в театралната школа, която накара изтързаната ми душа да политне като душата на мъченик, праведник към рая и да се сгромоляса в ада, когато майка ми реши да ме запознава с Захари Карабашлиев, Теодора Димова, Константин Илиев и който намери в нета като често поставен съвременен български драматург. И аз трябваше да стана такъв и на първата ми пиеса да покани родата от Харманли. Ще гледат в Народния театър на първи ред и ще се пукнат от яд, че най-близкото до изкуството тяхно постижение е пецата, който припечервал в Мадрид, като се облича в костюм на трансформър, за да се снимат туристите с него. В театралната школа играех главно първи пратеник, трети слуга вляво, но триумфът ми беше малката роля без думи на дърво, разцъпващо през май. Въпреки че бях артистичен колкото манекен на витрина в мола, бях много популярен, защото крадях от майка ми разработени теми по литература и ги подарявах на симпатягите от школата. Така, Владето изкара четворка по литература, а Тошето мина в горния клас. А Далия... Ах, тази Далия... Само, за да си завоювам усмивка, откраднах от майка ми темите на всички отличници във випуска и ги подарих на Далия при все, че тя самата беше отличничка и нищо не ми искала. Оказа се, че и нейната тема е сред тези. Тя не само се усмихна, но така се разсмя, някак надменно, саркастично, подигравателно. Погледна ме не като най-долния буклук наркоман, а като кълта под ногтите му и... В този момент приключих с запека. Добре, че бях с костюма на дървота, светово го докараха. За аромата казах, че се превъплащавам в добре наторено дърво. Друг на мое място не би и помислил да последва Далия в надвис, но не и аз. Кандидатствах заедно с нея режисура за куклен театър. Приеха ме, защото на изпита ми се падна да работя с симпатягите от школата, които ми бяха длъжници. Те ме спасиха. Но нямаше сила в тази вселена, която да ме спаси от гнева на майка ми, от крясъците и се напукаха монитора и очилата на татко, а аз се запримъквах към сгънатия парашут с надежда да успея да скоча от деветия етаж на мига. Мина ми през ума да скоча и без парашута,
всичко друго, освен присъствието в стаята с мама, щеше да е по-безболезнено. През времето тя се поуспокои. Татко я убеди, че има куклени режисьори, които ги дават по националната, като Теди Москов, Сашо Морфов. И тя се зае да търси контакти с тях. Така някак успях да се подготвя за първия си семестриален изпит. Избрах Кутаракът в чизми. Наистина случайно. Като дете, както знаете, съм слушал Кант, а не детски приказки. Професорът запази самообладание първите 12 пъти, в които ми повтаряше пробвай наново, а при следващите ми опити тонът му градираше от професор Кантараджиев при вида на човек без маска в метрото до децибелите на майка ми, като разбра, че не съм кандидат от драматургия. Реших, вместо разказвач, да има съдия от Върховния съд, който трябва да произнесе присъда на един човек, чиято съдба зависи изцяло от историята на Кутарака в чизми. До тук и симпатягите актьори и асистентът реагираха добре. Но с развиването на идеята, професорът изпуши кутията си с цигари и започна от нашите. Не е ясно точно на какви попадна, но явно заради това някак отнесено и миролюбливо каза: добре. Дойде денят на публичния показ. Майка ми е на първия ред, стиснала под ръка Теди Москов, който не е тук заради нея, но тя не го възприема така. Започва моят шедьовър на съдебен процес, в който съдята трябва да разгледа дело за незаконно забогатяване. Подсъдимият се казва Марко Касабов, родом от Орландо си, но всички призвани свидетели го припознават като маркиз Дьокера Бас. Прокурорът твърди, че въпросният подсъдим за 43 години съзнателен живот няма нито един трудов стаж на преди 2 месеца, само собствен апартамент от 120 квадрата, луксозна операция за хотел Радисон на стойност 250 000 евро. Според адвоката, апартаментът не е закупен от подсъдима, му е бил подарен от някакъв трак адвокатът. Вижда естествено доказателство, се представя приказката за украсни в чизми. Полата да прийде да стане на собственост на подсъдимите, а майка екстрасенс контракът накарал чердея да припадне мишката му на подсъдимия. Следва свидетел ветеринар, който има монолог, че котката има 9 живота и всеки живот трае по 15. Най-съд години с прераждането става 945. Съдята, преминолог на стил да бъдеш или не като контракт на Шарл Перо и този номинар бъде може да бъде готова написаната приказка престъпна схема. Поглеждам крадешком към Теди Москов, който изтенва. Надявам се, че е защото майка ми оставила следи от впитите си ногти в ръката му. Хубаво е, че професорът не чува това, защото подсъдимият и адвокатът стенат в дует, че с апартамента в центъра на София не му трябва котка да го жени. Софийските кокони сами си го ще прилапят съдята на месва на подсъдимият на скача в храстите и изчезва. Залата светва. Никой не ръкопляска. Майка ми пада като талпа по очи. Професорът става, вади си телефона и ме снима. Боже, мисля си, случва се, май ще ставам известен. И бях прав. Той, с тон, който явно отработил, когато е играл погребален агент, казва, че има за мен по-добра и по-добра новина. Добрата е, че драматичният театър много е спечелил, че аз не уча за режисьор в него. А по-добрата е за кукления театър. Той лично ще се погрижи да разлепят снимката ми на входовете на всички детски театри с цел никога да не пристъпвам там. Е, станах известен. Колко хора могат да се похвалят, че снимката им е едновременно в толкова много театри. Обаче аз, като достоен син на майка си, само се мотивирам от трудностите. Мисля да опитам във втори курс версия на Пепеляшка, където тя е жертва на трафик на хора. Или пък не, по-добре червена шапчица, която крие шапката си бил. Добре, представам на сцената